Lengi. Мисля, че се чува. Няма, ако трябва. Ще използвам и микрофона. Благодаря. Ще представя пред вас цифрови многоезични ресурси, които са разработвани в секцията по математическа лингвистика на Института по математика и информатика към БАН. Ресурсите, за които сега ще така накратко ще разкажа, сме направени в рамките на два големи европейски проекта по езиково инженерство. Единият проект е първия Multi-Text, който беше текущ 95-97 година. Този проект беше, така да се каже, за нас първата разработка на български ресурси в електронен цифров вид. След него проект, който използваше неговите резултати, в който пак нашата секция участваше, беше проект Consider. А проекта, който е на виждате на трето място от седма рамкова програма, проект Modulex. Този проект беше действащ 2008-2010 година. В рамките на този проект направихме концептуална схема на изследователска инфраструктура за центрове за разработка на цифрови ресурси и технологии. Проектът Multi-Text е продължение на един друг проект, който във времето е преди него, пак е финансиран от Европейската комисия. Проект Multi-Text, един от най-известните проекти на Европейската комисия, както се оказва след 96-та година насам, който проект създаде цифрови ресурси и софтуер за обработка на ресурси на 6 западноевропейски езика. Както виждате, представени са романската, германската езикова група и този проект след това реши да провери как работят софтуерните програми, които разработиха за тези 6 езика, за езици от Централна и Източна Европа. Спечели за финансиране, поканиха ни да участваме. Това е проект, беше проект на Multi-Text. 6 езика от Централна и Източна Европа, които бяха включени в този проект за разработване на ресурси. Ще ги представя с тук по азбучния ред на английски на звания на езиците: български, чешки, естонски, унгарски, румънски, словенски, като опорен език английския беше използван. Виждате, че тук влизат езици от групата на славянските езици, български и чешки и словенски, два езика от оброфинската група, естонски и унгарски, и от романската група, румънски. Ресурсите, освен в рамките на Multi-Text проекта и проекта Consider, са разработени и в рамките на два междуакадемични изследователски проекта, свързани са с научната и технологична готовност за интегриране на български език в системи, приложни системи за многоезична обработка, системи за машинен превод и прочие. Ресурсите включват първо средства за представяне и анотиране на лингвистични знания в съответствие с международните стандарти. След това следващата група ресурси, това са специфични, т.е. езиково зависими, специално за български език, за нашия случай, ресурси, които включват лексикони и системи от правила. Следващото множество ресурси, това са цифрови корпуси, едноезични и моноезични, анотирани, паралелни, подравнени и сравними корпуси. И последното множество, така да се каже, ресурси, включва лексически бази данни, едно и двоезични, предназначени за поддръжка на много
англоязични речници. Средствата за представяне и анотиране на лингвистични знания, това са така наречените мултексти и морфосинтетични спецификации, които са предназначени за кодиране и анотиране на цифрови езикови ресурси за 6 езика от проекта Multextis. Те представят морфосинтетическите характеристики за всеки от тези 6 естествени езика, плюс английски. Задават се в проекта специално, тези морфосинтетически характеристики се задават по един формален начин, който е разработен в рамките на проекта Multext. Те са зададени като стойности на атрибути за всеки клас, определена част на речта, съгласно граматиката на съответния език. Сега тук ще отворя една скоба и ще кажа, че в секцията по лингвистично моделиране, също, нали, тук преди малко говори колегата Кирил Симов, там също имат разработени много синтетически характеристики за български език, но те се основават на друг формализъм. Тоест, има вече за български език разработени някои формализма за представяне на неговите морфосинтаксически характеристики. В Multextis формално се дефинират, характеристиките се дефинират с морфосинтаксически описатели, един линейен низ от символи, които кодират информацията за дадена дума. Значи под дума тук ще разбирам словоформа или словоупотреба, а не основна форма на думата. Позициите в низа са номерирани с 0, 1, 2, 3 и така нататък, като символът в позиция с номер 0 е кода на съответната част на речта. Например, за съществително име е, В е за глагол, А за прилагателно и така нататък. А всеки символ на позиция с номер 1, 2, така нататък до N, е код на един атрибут. За съществително име атрибутите са тип, род, число, падеж и определеност. Ето как изглежда морфосинтаксическия описател на словоформата стената. Значи то е, ето тук виждате тази, значи това са един низ от 6 символа, които кодират информацията, че това е съществително име, че е нарицателно, от женски род, единствено число, няма падеж, чертичка е за съответно стойността на атрибут, който в дадения език няма стойност. И накрая игрека, това идва от yes, понеже съответната словоформа е членувана, т.е. definiteness и има определеност. По този начин виждате, нали, един пример на морфосинтаксически описател за български. А морфосинтаксическите описатели на българските текстове, които са включени в корпусите на проекта на Отески, са 326 на брой. Следващото множество ресурси, това са лексиконите, които в проекта на Отески са 3 лексикона. Всеки лексикон покрива част от корпуса на български език в този проект. Структурата на лексиконите в Multext из корпуса е следната. Словоформа, след това с табулатор се отделя нейната основна форма, лема, след това с табулатор се отделя нейния морфосинтаксически описател, след това, ако има някакви коментари. Ето тук виждате извадка от лексикона, който покрива българската част на паралелния Multext из корпус, който съдържа книжката на Орел, 1984 година. Примера, който съм избрала, ви показва част от български словоформи, които
много значими. Ето, например, когато произнасям думата катери, се разбира, че това е множественото число на съществителното катер. Обаче, като произнасям катери, вече се вижда, че това е глаголна форма на глагола катерия. Сега ще се спрем на корпусите, които разработихме в тези проекти. От тези се разработи три корпуса. Един паралелен многоезичен корпус, един сравним корпус и един паралелен аудиокорпус. С няколко думи ще кажа за аудиокорпуса. Значи той е съставен от 4 аудиофайла. За съжаление, български език не можахме да направим запис. Причината беше, че трябваше да се отиде до институцията на координатора, а визи не ни бяха издадени тогава, не можахме да отидем. Но пък в транскрипцията, в текстовите файлове, български език също е включен в този проект. Паралелният многоезичен корпус е съставен от 3 версии, които съдържат 7 текста. 7 текста, това са текстовете за 6 езика на проекта, плюс английския. Първата версия съдържа оригиналните текстове. Това са оригинална романа от 1984 година на Оруел, 6-те превода на езиците на проекта. Втората версия съдържа 7 паралелни текста на книжката, които са структурирани автоматично, съгласно международния стандарт за кодиране на корпуси. Маркирани са за глава, за параграф и за изречение, т.е. граници. Анотирани са ръчно с маркери за имена, названия, дати, цитати, пряка, непряка реч или поезия. Ето тук виждате от втората версия на корпуса един откъс. Виждате как е върви анотацията. Номера, начално изречение, крайно изречение, след това пак начало на следващо изречение. Вътре имаме нещо, което е написано с започване, нали, с това е лозунг, маркиране с специални етикети. И има още едно маркиране собствено име и крайни, с маркер за крайно изречение. Ето тук има маркировка на название на място и маркировка на цифрова на дата. Значи това е дата със стойност, нали, 1968. Третата версия на паралелния корпус съдържа пак 7-те текста на съответните езици, които са автоматично разделени на думи и препинателни знаци и са маркирани с всичките възможни основи на словоформата, която е отделена в текста, като автоматично с помощта на изкотагер беше снета многозначност и върви след словоформата преди всички възможни тагове, вързи, маркера за тази основа, на която е снета автоматично многозначността. Ето един пример. Това е първото изречение на книжката. От него, тъй като не мога да го покажа в един екран, съм извадила само маркировката за ден и бе. Сега ден, значи това е словоформа, която, така да се каже, няма многозначност. Обаче бе е многозначно. Веднъж това е форма на глагола съм. И още това е частица. Програмата за снимане на многозначност е избрала
за, така да се каже, най-вероятна основа, съм като глагол, а не е избрал, че е частица. Освен тези версии на паралелния корпус, трите различни версии, проектът разработи и подравнена версия, която е съставена от двойки текстове. Превода и оригинал. 6 двойки текстове. Подравняването за вътрешния текст беше направено с Vanilla Light. Подравнение е общо в... на... Орелската книжка имаме 6699 двойки, двоязични двойки изречения. Вижда се, от тук съм сложила статистиката, значи най-голямият процент, 99,07% подравняването е 1:1. Защо има една двойка, виждате 0:1, това е едно изречение? Ами защото преводачът не е превел едно изречение и ние това нещо го видяхме от английски оригинал, това го видяхме, нали, след като свърши подравняването, резултата, нали, видяхме, че има едно такова изречение. И тук има пример, съм сложила 1:1 подравнени изречения, 1:2, т.е. преводачът е превел две английски изречения в едно, и ние пък едно изречение на английски, от английски оригинал го е разделил на 3 изречения в превода на български. Сравнимия корпус, който разработихме в рамките на проекта MultiText, съдържа две части. Едната е българска литература, така да се каже, и другата е български вестници. Българска литература ни беше предоставена едната. Едната част беше от Лилия Дорянова, която това е псевдонима на авторката. Другата е намерихме от издателството. Тя съдържа първите 4 глави на Искам бяло много на Бездарян. А българските вестници, това са откази от вестници, Стандарт и Континент, които ни бяха предоставени и любезно пак от редакцията на вестниците, за да ги ползваме ние за изследователски цели. Сравнимия корпус е структуриран ръчно на ниво параграф, като някои са специално литературата е амонтирана за пряка реч и за имена. Другия корпус, който е разработен в нашата сетия, той е разработен в рамките на междуакадемичен проект между Института по математика и информатика и Института по славистика на Полската академия. Това е първия българо-полски корпус. Корпуса продължаваме да го запълваме. Проектът ни тръгна от 2006 година. Както виждате от названието на проекта, целта е създаване, нали, на двоязичен електронен речник. В рамките на този проект обаче ние започнахме да събираме текстове в един паралелен корпус, който вече има и подравнена част, имаме подравнени текстове и сравним корпус. В момента съдържа около 5 милиона словоформи. Паралелният корпус съдържа над 3 милиона словоформи, предимно литературни текстове и една малка част от корпуса са текстове на документи на Европейската комисия, които са достъпни в интернет. Знаете, всички, които работите с текстове, че документите на комисията, те все пак съдържат едно специализирано множество от словоформи на езика, т.е. те не са едно достатъчно представително за обработка, така да кажа, средство. Докато литературните текстове са много по-богати в
нали, в гледна точка на лингвистичните знания, които носят. Значи там имаме различни глаголни форми, различни форми на съществителни имена, на наречия и така нататък. Освен това, текстовете обаче се събират много трудно. Оказва се, че литература българска, която е превеждана на полски, в електронна форма, така достъпна за изследователски цели, почти няма. Така че ние в нашия корпус, в паралелната част, сме събрали полски текстове на полски литературни произведения, които са преведени на български. От паралелния корпус вече имаме 1 000 000 словоформи, които са събрани в подредбен корпус, съдържат произведения на Станислав Лем и на Ришард Капучински и някои глави от Пепелища на Жеромски. За подравняването са използвани езиково независими софтуерни пакети, които са фактически подпомагат компютърен, подпомагат превод с помощта на компютър. Ето тук виждате един отказ от завършване от звездите на Лем. Подравняването е 1-3, т.е. едно изречение авторско е преведено от преводача с помощта на 3 изречения. Тук има примери на 1-1. Сравнимия българо-полски корпус съдържа литературни произведения, откъси от вестници, като текстовете на българо-полския корпус сме събирали от литературни произведения на автори от втората половина на миналия век. Не може да се събират в един двоезичен корпус произведения или текстове от най-различни епохи. Или те трябва да се структурират много добре, защото езика, знаете, че се променя във времето. Тоест, ние не можем в едно множество да сложим текстове на автори от 17 век и 18, 19, 20 век. Затова ние се ограничихме с втората половина на 20 век. Още един корпус имаме разработен в рамките на междуакадемичен проект. Това е между нашия институт и Института по лингвистика на Словашката академия на науките. Корпусът се състои от две части – паралелен и подравнен. Паралелният корпус съдържа български литературни произведения, превода на словашки или обратното, и още преводи на български, на словашки, на литературни произведения, които са създадени на други езици. Подравнения корпус съдържа около 250 000 словоформи, подравнени на ниво параграф, и над 400 000 словоформи, подравнени на ниво изречение със софтуерния пакет Lunaline, без обаче да се използва двуезичен речник. Сега да ви кажа защо подравняването направихме без да използваме речник. Защото направихме един експеримент с един двуезичен речник. Оказва се, че подравняването е с по-лошо качество и затова се отказахме от използването на двуезичен речник. Сега темата ни продължава за още 3 години. Надявам се, че в тези 3 години ще успеем да натрупаме един много така представителен речник, който да ни даде вече по-добро качество на подравняването на българо-словашки или словашко-български текстове, вече с помощта на използване на двуезичен речник. Включени са в корпуса Осъдени души и бариерата. От словашка страна намерихме превод на български на една повест съвременна на словашки език, Брат на мълчаливия дълг.
И освен това имаме подравнение и български словашкия превод на приключенията на Крабия войник Швед на Хашек. Ето тук виждате резултат подравняване на няколко изречения от брата на мълчаливия род на Ярункова. Тук виждате няколко изречения от подравнение от Швейк. До тук стана дума за двоязични корпуси в български език. Сега ще ви кажа някои думи за триязичен корпус, който сме разработили с полските колеги. Това е българо-полско-литовски корпус, който е експериментален, тъй като партньора ни е от Института по славистика, те се занимават с тяхната група е секцията по семантика. Значи те решиха, че от езиковецка гледна точка е много интересно да имаш корпус, в който има два славянски езика и един балтийски. Избрахме литовски език. Корпусът също е текуща разработка, в момента съдържа около 3 милиона словоформи. Пак е съставен от два, паралелен и сравним. Паралелният съдържа около 1,5 милиона словоформи, пак това имаме литературни текстове. Като подмножество в паралелния корпус имаме едно подравнен, така да се каже, корпус, който съдържа около 1 милион словоформи. Подравнени на ниво параграф имаме Малкия принц на Екзюпери и на Булгаков, Матькова и Маргарита. На ниво изречение с помощта на пакета TextAlign имаме Solaris на Лен. Пак ще вметна, че много трудно се намират преводи на съвременна българска литература в електронен вид на и даже на литовски. Сега, подравняването на триезичния корпус е извършено на две стъпки, тъй като значи няма в момента, така да се каже, пуснат за свободно използване софтуерен пакет, който да подравнява текстове на три езика. Значи подравняването тук е извършено на принципа оригиналния език с превода. Т.е. получихме една двойка подравняване полско-българска и друга двойка подравняване полско-литовска. И на следващата стъпка вече, като нали, събрахме, така да се каже, двете подравнявания, получихме подравняване на триезичния корпус. Сравнимия корпус, сега тук ще се спра, тъй като много малко ни са текстовете, които влязоха в паралелния корпус, решихме да започнем да събираме текстове от електронни медии, които в нашия, така да се каже, този нашия проект, нарекохме паралелно описание на съдържание. Значи, какви текстове събираме в това подмножество? Това са текстове, извадени от интернет, от новините, които предават едно и също събитие на трите езика в проекта и на английски. И сега ще ви покажа един пример. Това е един, така се каже, запис от нашия корпус на български език от източника, който е посочен, на тази дата, която е посочена, е представено това събитие с този текст. Съответно на полски, от съответната медия, виждате как е представено същото събитие. Това е представенето на това събитие на литовски. Докато в BBC същото събитие на един текст не се подира на един екран, то е на два екрана. Тоест виждате, че при превода на съобщения от новините, предаването на съдържанието
е с, така да се каже, с различен брой словоформи. Корпусите, които сме събрали, те не са направени, така да се каже, самостоятелно. Ние ги събираме с цел да ги представим в интернет за свободно ползване. Но, както тук вече не веднъж се спомена, при работа с текстове, и то авторски, стои като, така да се каже, една огромна въпросителна проблема за авторските права. Сега, в нашия корпус имаме текстове, които са ни предоставени от преводачи и автори, т.е. тук проблема за авторски права не стои. Други текстове обаче сме се свалили от интернет, от сайтове, които публикуват литература. Тъй като обаче ние тези текстове няма да ги използваме за някакво, за някакви такива комерциални цели. Нито ще ги публикуваме отделно, за да ги продаваме, да ги разпространяваме някъде. Ние ги използваме, така да се каже, като един материал от думи. Едно множество от думи. Тия думи, кой има права на тях? Освен това, когато представяме в интернет корпусите, ние няма да представяме като цяло целите корпуси. Ние ще представяме части от тях. Какви приложения имат в лингвистичните изследвания корпуси? Значи, те са, служат като входни данни за самообучаващи се пакети, знаете, наричат се тагери. Като служат като входни данни за системи за предсказване на възможно множество от тагове, т.е. определен тип характеристики, на думи непознати. В смисъл, че липсват в лексиконите и не са, така да се каже, към тях са присъединени някакви граматически характеристики за определения език. И слушат още за създаване на различни видове речници или конкорданси. Ето тук, това е една заявка на български език за търсене в българо-словашкия подредтен корпус. Словоформата, която търсиме, е българския глагол беше. Ето тук виждате част от конкорданса за този глагол, който се появява в интернет. За сега сме сложили не повече от 30 появи, които обадили да се появяват при една заявка в интернет. Сега от 30 появи човек не може да използва текстовете на което е от двете литературни произведения за някакви такива търговски цели. Затова ние стигнахме до този извод. Освен това, ние това сами не сме го, така се каже, определили. В рамките на Клади, на инфраструктурата европейската, се проведе един 2010 година есента, един семинар, на който се обсъждаха специално авторските права, защото ние всички, които работиме с текстове, ние трябва, за да имаме някакви, как да кажа, по-адекватни резултати, трябва да работим с големи текстове. Откъде ще ги вземем тези текстове? Значи трябва да ги от някъде да ги получим, така да се каже. Сега мога да ви кажа, че, например, някои текстове аз съм свалила от сайта на Народна библиотека. Те са на свободно ползване, свалих ги оттам. Други съм ги свалила от един сайт, който показва научна фантастика в превод на български език. Така че по същата логика, че ние не можем от тук да издаваме книги и да ги продаваме, оценихме, че по този начин няма как някой да ни съди за авторски права. Ние използваме думи, да
и пак ще повторя. Тия думи на кого принадлежат? На авторите или те са думи на всички българи, т.е. които използваме българския език? Това беше, нали, моето представяне. Кухнята на създаване на цифровизирани, при това многоезични ресурси. Със сигурност опита, който тя сподели при това не за един проект, а за няколко проекта, са провокирали въпроси, мисли, мнения. Така че имате думата да споделите мислите си, да зададете въпроси. Казвате, че има достъпни, публично достъпни средства за сравнение на повече от два езика, за подравняване. Предполагам, че Европейската комисия и други европейски институции, които имат множество документи, които са на всички официални езици, често се нуждаят понякога да сравняват отделни сегменти от тези текстове, т.е. които трябва да бъдат подравнени и да се види примерно как са били преведени. Има ли такива средства въобще разработени за множество езици? Значи, аз казвам, че нали свободно в интернет, защото пакет за много езици, колкото за Европейската комисия, значи нейните документи излизат подравнени на ниво параграф. Да. И, значи, като вземете, там излиза английски и съответно превода на съответния език. И като знам какви са преводаческите екипи към комисията, нали, просто си мисля, че те използват човешкият труд, нали, така да се каже, т.е. на преводача и за подравняването и за това. Няма данни в сайта на комисията какви средства използват. За съжаление, но се надявам, че в бъдеще ще се появи някакъв, нали, езиково независим софтуер, който да може да подравнява текстове на повече от два езика. За да не се наложи, нали, да се прави подбойки и съответно след това, нали, да се сгодяваме. Благодаря сме. Има ли други? Има ли желаещи да споделят мнение или да зададат въпроси? Или да оставим това за дискусията на края. Нали, професор Николов е предвидена такава? Да. Добре, ще акумулираме всички тия въпроси, дето останаха незададени и те ще се обръщат в тема за дискусията.